Първата страница от своята славна история 23-ти Шипченски полк написва Приодрин по време на Балканската война. През Междусъюзническата война защитава Брегалница и Кюстендил, отбеляза в приветствието си министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Литвайки от връх Китка, както се пее в песента, и стигайки до бреговете на Охридското езеро, той написа славни страници в българската бойна история. Освобождението на град Струга и разгрома на сръбските войски там през 1915 година са именно дело на командирите и войниците от 23-ти пехотен Шипченски полк. Те продължиха да преследват противника и на албанска територия и стигнаха до Адриатика. Малко по-късно разгромиха френски и руски части на Ленинския фронт, Ленинската настъпателна операция и при отбраната на българския град Битоля. Войниците и командирите от 23-ти пехотен Шипченски полк със своята кръв очертаха границите на майка България, каза още министър Каракачанов. След ритуала бяха поднесени венци и цветя пред паметната плоча на създателите на военния марш на 23-ти пехотен Шипченски полк, велика нашия войник, подпоручик Константин Георгиев и композитора Михаил Шекерджиев. През май 2001 година маршът Велика нашият войник е обявен за химн на българската армия. Проявите продължиха с откриването на стая на бойната слава във военното формирование от състава на 61-ва Стрямска механизирана бригада в град Казанлък и завършиха с поднасянето на цветя пред паметника на 23-ти пехотен Шипченски полк.